Здравейте на всички, които ще слушате мисловния модел "Обичай себе си днес". Настанете се удобно, обърнете се към себе си, слушайте модела и потупвайте нежно точките по схемата. Аз съм щастлива и пълноценна днес и завинаги. Моето обкръжение е в мир и хармония. Аз обичам Вселената и тя ме обича. Животът ми е пълен с неограничени възможности за доброто. Има толкова мощ във Вселената и аз я използвам за доброто на всички нас. Аз ирадирам баланс и състрадание. Цялостна съм. Аз съм ценна и се чувствам оценена. Обичам и оценявам себе си и заслужавам най-доброто. Вселената работи за мен. Вселената е с мен. Това е моят живот и аз избирам да му се насладя и да успея в него. Аз съм богата и благословена. Аз заслужавам и приемам най-доброто. Аз съм красива, любяща и мощна точно сега. Аз знам какво да направя, как да го направя и го правя чудесно. Аз съм съзнанието на успеха и привличам успеха. Аз съм благословение. Аз съм благословена. Аз съм най-прекрасната в моя свят. Сега е моето време и възнамерявам да го изживея по най-добрия, радостен и щастлив начин. Аз заслужавам това. Аз съм прекрасна тук и сега. Дишайте дълбоко и издишайте. Желая ви прекрасна седмица, прекрасен ден, прекрасен уикенд. Всичко прекрасно е пред вас. Ценка Местанска.